Здравейте, приятели! Отново сте с Мачвам. Два мача в 2 минути. Първият мач, който ще ви представим за понеделник, е между съставите на Тотнъм и на Лийдс. Виждате Лийдс 14, 43 точки, Тотнъм на 17-та позиция 37 точки. Излезнаха с една точка вече над зоната на изпадащи след важния успех, който записаха като гости на Вила. Може да кажем, че като цяло между двата отбора Лийдс са доста удобен съперник за Тотнъм. Тотнъм е с 6 поредни победи в тия матчове, но пък от друга страна 10 мача като домакини имат само една победа, две сухи мрежи имат. Лийдс като гост от своя страна от 10 мача имат само една загуба, бележат навсякъде, доста често вкарват голове, но този мач е на живот и смърт за Тотнъм и ние се насочваме към единица на 0,85. Втория мач, който ще ви представим за понеделник, е от Лигата на Португалия между съставите на Бенфика и на Брага. Виждате Бенфика на второ место 76 точки, Брага четвърти 57 точки. Бенфика се бори с зъби и нокти срещу Спортинг Лисабон за второто место, даващо право на участие в Шампионска лига. Може да кажем, че под ръководството на Жозе Морино 32 мача до сега нямат загуба, като домакин също са доста добри. 10 мача, 8 победи, 2 разни от своя страна. Брага като гост е 6-3-1. Може да кажем, че също вкарват голове, доста добре играят нападателен футбол, но важното да отбележим е, че до 3 дена след доста важен матч в Лига Европа полуфинал срещу Фрайбург. Там ще фърват всичко, ще гледат да се класират на финал и евентуално ако го вземат през този турнир ще осигурят участие в Шампионската лига. Може да кажем, че Бенфика също, освен че е доста добър домакин, правят доста корнери. Ние ще ви предложим едно комбо да направите победа на Бенфика с над 5,5 корнера за Бенфика.